Ако сте от най-масовият тип потребители, които знаят за какво дават парите си и искат замяна на всеки лев от инвестицията си качество, ProBook 6555B N830 е едно от предложенията на HP Поглед, върху които непременно трябва да спрете. В корпусът присъстват умело съчетани матирана алумини и полирана пластмаса. Дисплеят е 15,6-инчов HD Anti-Glare с разделителна способност 1600x900 пиксела. Притежава добър ъгъл на виждане и силна яркост, която позволява работа навън дори в силно слънчеви дни. Разположението на бутоните на клавиатурата е просторно помежду им и удобно при продължителна работа. Отбелязваме също така присъствието на тъчпад с скрол зона и два ергономични удобни бутона. HP ProBook 6555B има общо 3 USB порта 2.0, експрес карт на 54 мм и медиа карт четец. Не са пропуснати и задължителните DVD, RW, вградена уебкамера 2 мегапиксела, микрофон и качествено аудио. Машината е с тегло от малко над 2,5 кг. Тя се захранва от 6-клетъчна литий-ион батерия с консумация 55 Вт на час. HP ProBook 6555B е базиран на AMD Phenom 2 Triple Core процесор N830. Той има L2 кеш 515 и работи на 2,10 ГГц. Той има 4 ГБ DDR3 памет с забележителните 1333 МГц работна частота. Хард дискът е достатъчно бърз и работи при 7200 оборота в минута, като в същото време големината му е 320 ГБ. Видеокартата също е подобаващо добра. Тук тя е ATI Mobility Radeon HD 4250. В ценовия диапазон на добрите ноутбуци до 1500 лева HP ProBook 6555B N830 определено държи една от челните позиции. Има и вариант за процесор iPad 520 на Intel Core. Той е двоядрен 3 МБ L3 кеш с възможност виртуално да поддържа още две допълнителни ядра. Всяко от двете е 2,4 ГГц, а при Turbo Boost максимумът е 2,93 ГГц. Всички тези допълнения към основата на HP ProBook 6555B при версията iPad 520M идват със съвсем леко оскъпяване спрямо N830. Ориентировъчната цена на представения лаптоп е 1800 лева.